Списъкът от модул имоти има за цел да визуализира резултатите от нашето търсене. Той има два различни изгледа. Изглед на един ред и изглед на три реда. Всеки от тях може да бъде модифициран според нашите нужди. Така, например, бихме могли да премахнем някои колони. Бихме могли някои от тях да разместим. Бихме могли да филтрираме по дадена колона. А така също и да сортираме по някои от тях. Същите тези опции са налични и в списъка с един ред. Може да увеличим снимката. Може да премахнем още колони. А също така може да извикаме и контекстно меню, с което да достигнем до допълнителни функционалности. Така, например, мога да извикам списъка с колони и да възстановя тези, които вече съм премахнал. Друга полезна опция е възможността за групиране по дадена колона. Тази функционалност ни дава възможност да направим различна от стандартната подредба в списъка. Хващаме колона и издърпваме в поленцето. Виждате, списъка се пренарежда според избрания от нас критерии. Групирането в момента е по вид имот. Разбира се, бихме могли да направим групиране и по няколко критерия. В футър лентата под всеки от резултатите бихме могли да покажем и допълнителни стойности. С десен клик може да извикваме контекстно меню, с което допълнително да сумираме, да показваме минимални стойности в полето, максимални стойности, да изборяваме стойностите в полето и така нататък. В момента показахме броя обяви във всеки от показаните райони. Общия брой на показаните резултати се визуализира в горната част на списъка. Наличен е бърз бутон за възстановяване на началния изглед на списъка. В контекстното меню е налична и допълнителна функционалност, с която може да търсим в показаните резултати. Премахването на полето става с затварянето му от бутона X или с бутона Escape от клавиатурата. Списъкът поддържа стандартните клавишни комбинации за Windows. Така, например, клавишната комбинация Ctrl и A маркира целия списък. Ctrl и C копира информацията, а Ctrl и V пейства информацията. Това лесно може да го демонстрираме, като отворим една екселска таблица и поставим копираната информация. Друга опция за експортиране на информацията е бутона Експорт от главното меню. Когато филтрираме информация по дадено поле, в долната част на екрана се появява допълнителен филтър за това наше филтриране. За да премахнем специфичното филтриране, трябва да затворим съответния филтър. Търсените от нас имоти могат да бъдат визуализирани и на карта. Избраният от нас имот се маркира на карта с червен маркер. При изборът на друг имот, списъкът автоматично ни позиционира на съответния запис. Така лесно може да отворим имота и по-бързо да разгледаме неговите детайли. Картата има различни изгледи, като по този начин може да намерим точната локация.